Слава да бъде на името ти, Господи, събрани сме в Твоето име, Исусе Христе, Сине Божий. Ти си посред нас, молиме те да ни простиш, защото сме човеци и всеки ден се грешаваме с мисли, с думи, дела, с поведение. Бъди милостив към нас, Господи. Благодариме ти, че ни милваш, че ни благославяш, че ни пазиш, че ни учиш, че ни съветваш, че ни изобличаваш, че ни утешаваш, че ни изцеляваш. Господи, благодарим ти, че дойде, за да ни донесе живот и то живот в изобилие. Господи, благодарим ти, че сме те намерили, благодарим ти, че ти си ни намерил, че си ни привлекал към себе си и си ни подарил вяра и надежда за вечен живот. Господи, помогни ни да опазим вярата до край, да устоим до край, защото казваш, че ония, които устоят до край, те спасени ще бъдат. Да не се отклониме ни наляво, ни надясно, но да се държим за Твоето вечно Слово. Слава да бъде на името Ти. Души святи, ръководи ни, пази ни, помагай ни, употребявай ни както на Тебе угодно. Ето, оставаме се в Твоите ръце. Благослови това събрани и ръководи го. Благодарим Ти, Отче святи и правени, за Твоята милост към нас. Благодарим Ти, че изпрати Сина Си да страда за нас, да плати цената за нашите грехове, неправди и беззакония, за нашите страдания, та ние да бъдем спасени и целени. Благодариме Ти за Твоята любов, Отче святи и праведни. Твоя Син казва, че дори и да поискаме нещо от Отца, понеже ни обича, Той ще ни чуе и ще изпълни молитвата ни. Отче святи, ние Те молиме да благословиш това събрание. Ние Те молиме, Господи, за добро време, не допускай над София, над България, урагани, много ниски температури и това, което ще е във вреда на Твоя измъчен народ. Да, благослови страната ни и народа ни, пази ни от катастрофални земетресения. Молиме Те да благословиш нашите роднини, да ги привлечеш към себе си, да ги заведеш души святи в нозете на Исус. Молиме Те, Исусе, ония, които имат нужда от утешение, утешавай, ония, които имат нужда от изобличение, изобличавай, ония, които имат нужда от кръщение със Святия Дух, кръщавай, Господи, да има повече кръстени Святия Дух в България. Да, слава да бъде на името Ти, утеши роднините на сестра Веска, която си е преминала. Благослови брат Пламен и брат му и роднините им. Така е в този свят. Ти си определил краят на човешкия живот да бъде 120 години. И понякога едни стигат до 60, други до 70, други и всичко това зависи от Теб. Да, Господи. Затова Ти благодариме за годините, които си ни дал на тази земя, но едно Те молиме, Отче святи и правени, годините, където не се броят години и времена, там да бъдеме с Твоя Син, с Теб и Святия Дух и с всички свети. Алилуя. Благодариме Ти, Господи, вярваме, че Ти ще ни опазиш. Благослови нашето събрание, помогни ни да Ти бъдат угодни и песнопенията, и говоренето, и слушането, всичко да бъде по Твоята благодат и сила. Благодариме Ти, поклон на името Ти. Молиме Те да благословиш подобни събрания в този град, в страната ни и в целия свят, където са събрани двама, трима и повече. Изливай благодата Си и изпълвай ги със Святия Дух, тия наши братя, и подготвяй ги за вечността. Амин. По повод на грижата, която има Бог към нас, виждам една майка да люлее бебе в люлка. Ами, лошо е, че още сме бебета, ама какво да ни прави, трябва.
След отрема. Спасай, Господи, мы.
Yeah.
4. Всичките си речи към народа той, който слушаше, той влезе в Капернаум. Един стотник имаше слуга, когото много ценеше, и слугата беше болен на умиране. Като чу за Исус, стотникът прати при него юдейските старей, да го помолят да дойде, за да избави слугата му. И те като дойдоха при него, молеха го усърдно и казваха: той заслужава да му сториш това, защото обича народа ни и синагогата той ни построи. Исус тръгна с тях и когато беше недалеч от къщата, стотникът изпрати насреща му приятели и му каза: Господи, не си прави труд, защото не съм достоен да влезеш под покрива. Затова я сам не четох до себе си достоен да дойда при тебе, но кажи дума и слугата ми ще оздравее, защото я съм подвластен човек, имам мен подчинени войници, едно му казва: върви,
И отива, и друго му дойди, и дохожда, и на слугата си направи това, и прави. Като чу това, Исус му се почуди, и като се обърна, каза на идещият народ, подире му. Казвам ви, нито в Израел намерих толкова голяма вяра. Пратените, като се върнаха в къщата, намериха болния слуга оздравял. На другия ден Исус отиваше в града, наречен Найн, и с него вървяха мнозин от учениците му и много народ. И когато се приближи до градските врата, ето, изнасяха мъртвец, едничък син на майка му, тя беше вдовица, и много народ вървеше с нея от града. Като я видя, Господ смили се над нея и рече, и не плаче. И като се приближи, допре се до носилото, но отсачите се спряха и той рече, момко, тебе казвам, стани. Мъртвият, като се подигна, седна и почна да говори. Исус го предаде на майка. И страх обзе всички, и славеха Бога и казваха, велик пророк се издигна между нас. И Бог посети своя народ. Това мнение за него се разнесе по цяла Юдея и по цялата околност. И известиха Ноя на неговите ученици за всичко това. Йоан като повика двама своя ученици, изпрати ги при Исус да попитат, те ли си он, който има да дойде или другого да чакаме? А те като дойдоха при него, рекоха, Йоан Кръстител ни прати при тебе, да попитаме, ти ли си он, който има да дойде или другого да чакаме? А в този час той излекува мнозина от болести и недъзи и от зли духове, и на мнозина слепи дарова зрение. И отговори им Исус и рече, идете и разкажете Йоанну, каквото видяхте и чухте. Слепи проглеждат, хроми прохождат, прокажени се очистват, глухи прочуват, мъртви възкърсат, на бедни се благовества. И блажен е, който се не съблазни поради мене. След като заминаха, изпратените от Йоанна, той почна да говори към народа за Йоанна. Какво излязохте в пустинята да видите? Тръстика ли, люлеено от вятъра? Но какво излязохте да видите? Човек ли облечен мех и дрехи? Ето ония, които се обличат богато и живеят разкошно в царските палати. На какво тогава излязохте да видите? Пророк ли? Да. Казвам ви и повече от пророк. Този е, за който е писано, ето аз изпращам пред лицето си моя ангел, който ще приготви твоя път пред тебе. Защото казвам ви, между родените от жени няма нито един пророк по-голям от Йоан Кръстител, ала по-малкият Царството Божие е по-голям от него. И целият народ и митарите, като чуха това, възрадваха, въздадоха Богу славу, слава за дето се бяха кръстени с кръщението на Йоанна. А фарисеите и законниците, понеже не бяха се кръстили от него, отхвърлиха волята Божия срамо себе си. Така може да седнете. Един стотник, римски офицер, беше милостив човек. Човек може да бъде офицер, полицай, военен и да бъде милостив. Може да бъде свещеник, пастир, владика и да е жесток. Зависи от това какво има в сърцето му. Исус казва, добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася добри неща. Лошият човек от лошото съкровище на сърцето си изнася лоши неща. Той помоли старейшините да отидат и да помолят от Исус
защото се чувстваше недостоен като езичник, като римлянин, да отиде и да разговаря с Исус. Защото неговия слуга беше болен на умиране. И ето добрия пастир се грижи за слугите си. Добрия началник се грижи за слугите си. Добрия офицер се грижи за войниците. Лошия не се грижи. Добрия се грижи. И стареите отидаха и го помолиха да дойде. Защото той, казваха те, заслужава да му покажеш милост. И е така, Исус казва, че блажени милостивите, защото на тях ще се показва милост. На милостивите ще се показва милост. И когато Исус тръгна с тях, той прати приятели да му кажат: не съм достоен да влезеш под покрива ми, но само кажи една дума и слугата ми ще бъде здрав. Защото считам себе си недостоен да дойда при тебе. Но кажи дума и слугата ми ще оздраве. Защото аз съм подвластен човек и имам мен подчинени войници. Едному казвам: върви, и отива. Други му: дойди, и дохожда. И на слугата си: направи това и прави. Като чу това, Исус се почуди и като се обърна, каза на идещият подира му народ: казвам ви, нито в Израел намерих толкова голяма вяра. Тук превода не е праведен, прав. Исус не може да се чуди. Бог не може да се чуди. Всемогъщия Бог не се чуди. Може да се чуди вездесъщия Бог, който знае абсолютно всичко. Той не се чуди. Тази дума тавмазо на английски наистина има това значение, но освен чуде се, тя се превежда: удивлявам се, възхищавам се. И затова ние може да я преведем: той се възхити от този човек, от неговата вяра. Той се възхити от неговата вяра. В Второ Солунци има един стих, където същата дума е употребена, че ние ще се удивляваме, нали, когато отидем в Небесното царство, ще се удивляваме на това, което видим. Нали, ние може да се удивляваме, но Бог не може да се удивлява. И затова същата дума е преведена. Ние може да се удивляваме, но ние също няма защо да се удивляваме. Думата удивлявам какво значи? Това означава, че ние сме нещо по-долно от нормалните човеци и се дивим и ставаме по-диви. Затова и там е правилно да се преведе. Ще се възхищаваме, ще се радваме. Какво става, когато човек и живее и чуе човек, който изповядва вяра? Аз си спомням, когато се молехме за Павлина Барковска, Бог е цари от рак, с разсейки по всички вътрешни органи. Тая живя 2 години. На 1 октомври беше направен опит да бъде изгорен с електрически ток в Козлодуй и пуснаха 1000 волта напрежение на таблото, на което работех. Но Бог ме предпази и много бързо той свърза кабелите, защото който има представа от техника, за да вземе една гайка, да я нагласи на болта да се навие. Нали, тук ръцете ми работеха като машинки,
Нали, те грабаха това, гайките навиваха се много бързо. Стегнах, завих ги там с една ола, сложих капака, пластмови, сложих и ламаринения отвънка и таблото Боб. Не можаха да ви изгорват. Това беше 1 октомври. На 2 октомври Павлина разказва виц против Бога. И царена от рак, от рак. Знаете, това е случай, това е описан. Доктор Бобчев се чуди къде е изчезна рака. Чудат се там в сестрите. Вие бехте много зле, сега сте много добре. Кой ви цари? Бог. Доктор Бобчев се чуди и казва, това е невъзможно, аз знам какво беше. И казва, Павлина, аз само те разрязах. Видях, че всички вътрешни органи са обхванати с ръцеки и те заших. Това направих аз. Не се очудвам, че Бог те е царил, защото моята майка е вярваща. Той не изповяда вяра, но моята майка е вярваща. И когато на 2 октомври Павлина разказва вицове против Бога, брат Пламен, те работеха в едно конструктивно бюро, тя се върна на работното место, върна се в семейството си, здрава, права. И той вика, Павлина, Павлина, какво правиш? Но тя продължава да разказва вицовете. На другия ден, на 3 октомври, рака се връща. Разбирате ли, че рака е демон? И няма да стане, нали, днеска може да дойдат едни хора от Русе, ще ходят при професор Аврамов, той лекува рак с билки. Рак от билки не се плаши. Рак от билки не се плаши. Той се плаши от кръвта на Исус. Той се плаши от името на Исус. И тя беше в много тежко състояние, след като се върна рака, след много късо време, отново всичко се върна. И аз се моля, Господи, на Йов ти каза, че един, два пъти, три пъти връща човека от смърт в живот. Моля ти се, смили се и за Павлина. И тогава виждам видение, че Павлина виси на 14 етаж в Младост, едно, блок 84, виси от терасата и аз я държа така за ръка и от другата ръка държи Петър Христов. И чувам глас от небето. Ако обещае, че крака й няма да стъпи в доктор Лонг, ще й цера втори път. И тя каза, обещавам, даде й се сила и тя излезна и влезна в апартамента си. Аз се зарадвах, отивам при нея на другия ден и същия ден. Тя пъшка там, олеле, ох, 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 ох. Викам, Павлина, има за тебе добра вест. Бог каза, чисти те и цари. Втори път ще ти прости хулите, които си изговорили, подигравките и бицовете против Бога, но трябва да изпълниш едно условие. Условието е да обещаш пред Бога, че кръкът ти няма да стъпи в доктор Лун. И тя каза, притисната се, обещавам. Когато каза, притисната се, обещавам, ми изпълни голяма радост от това, че тя изповяда вяра. Радост! Не мога да ви го обясня. Аз съм сигурен, че се зарадва Святия Дух. Сега, понеже ми говорят какво е Святия Дух. Святия Дух не е говорен езици, не е изцелителна дарба, не е Той. Това са Негови действия. Святия Дух е Бог. Святия Дух е личност. Той е третото лице на Божеството. А тия неща са Негови действия.
И аз вярвам, че той се зарадва и аз се зарадвах, когато каза тая дума. Но точно в този момент влиза мъжа и какво, какво? Какво да обеща? И тя обяснява и той каза, не може. И когато той каза, не може, тя придоби сила да каже, не мога да обещая. Веднага състоянието и се влуши. Но когато каза, не мога да обещая, мен ме изпълни мъка. Някаква мъка за загиване на мой близък човек. От една дума, не мога. Веднага и стана лошо, в момента и стана лошо. Извикаха бърза помощ, спре асансьора, се развали от 14-ти етаж. До те бяха упорито, прекараха през покрива, от другия вход, закарах Пирогов, в 5 часа сутринта Павлина си премина. Когато Исус е чул думите на стотника, той се е зарадвал за този човек. Защото не е намерил в Израел такава вяра. Каква е вярата на стотника? Че Исус е Господар на земните, подземните, над болести, над всичко. Той е Господ, Той е Господар. На един казвам, иди, Той отива. На Той дойди, Той дохожда. Прави това, Той прави. Какво означава такава вяра? Че ангелите са му подчинени. Че небесните сили са му подчинени. И каквото каже Исус, да оздравее слугата му. И слугата му оздравя. Какво става тук? Вярата се възнаграждава. Вярата, ние говорим вяра, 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 вярвай, вярвай, вярвай. И когато, нали, ще ви кажа един пример. Слушал съм го с мои думи и го преразказвам за вярата. Над Ниагарския водопад често имало такива хора, които ходят по въже над Ниагарския водопад. Но един път се появил един човек, който кара строителна количка. Нали знаете, зено колело кара бетон с нея. И той кара количката и минава от единия край до другия край на Ниагарския водопад. И след бурните ръкопляскани акламации, този човек се обърнал към народа и казал, вие вярвате ли, че аз може да се върна пак с количката по обратния път? И всички извикали, да, вярваме! И той казал, който от вас вярва да се качи на количката? Нито един не се качил на количка. Ма нали вярвате, бе, хора? Нали вярвате? Много често и ние говорим, вярвам, вярвам, но когато стане да бъде изпитана вяра, а, не, аз не мога това да го направя, аз това не го вярвам. Сега, не ме разбирате криво, сестра Костадинка Панова служеше в доктор Лонг, когато тя си премина. Аз имах сън за нея, че тя отлетя в небето с бели дрехи. Отлетя в небето и там зад едни облаци я посрещнаха католически монахини. Тя не беше се женила, беше посветила живота си, в доктор Лонг. Но аз се молих, Господи, защо да не ходи в доктор Лонг? Защото ми се даде сън, че Павлина е в църквата, заградена от сестри и пищи вътре. И аз разбутах сестрите и гледам. Двама дяволи я бият с камшици и тя пищи. А сестрите повтарят. Приеми си я, Господи! Приеми си я, Господи! Приеми си я, Господи! Никога не се молете с такива молитви. Никога. Какво означава преемисия? Убия, Господи! Убия тая павлина!
Приеми се. Приеми се, Господи. Затова внимавайте как се молите. Прав ли беше стотника, че Исус е Господар и на смъртта? Прав беше Исус, го доказа следващото възкресение на сина на най-ската вдовица. Добре се до отделото. Момко, тебе казвам, стани. Некой казва, че ако е бил, ако е казал само, стани, щеха да рипнат всички мъртви и щеха да възкръснат. Такава е властта на нашия Господ Исус Христос. За съжаление, още от малки ни се представя и Исус Христос, и Бог, Отец и Святия Дух с разни символи, които учат нашия народ и от малки децата ги учат на Дядо Господ. И срещаме старци, които казват Дядо Господ. И аз съм свидетел, видях с очите си и чух с ушите си в едно предаване, при едно интервю, при една конференция на космонавтите, когато Юрий Гагарин се изправи и каза, видях, летях в космоса, но не видях нито Бог, нито престол Божий. И на други ден в църквата Александър Невски, един професор от Духовната академия, каза от амвона на Александър Невски. Бог не е Дядо Господ, седнал на един стол зад некой облак, та космонавтите да го видят. Бог е Дух и Истина. Бог изпълва цялата Вселена. Бог е Дух и Истина. Бог не е старе. Но за съжаление в нашия народ има, като говорите някой бъде, Дядо Господ не може това да, Дядо Господ. Също такива са и представители за, така е представен Господ на децата в училищата, така е представен и Исус Христос, че Той е един немощен мъченик. Един немощен мъченик, който са го заковали на кръста и умрял. Той немощен мъченик има цялата власт на небето. Цялата власт на земята. И ето той има власт над смъртта. Тебе казва, момко, стани. И той казва за себе си. Отец ми възкресява мъртви. И сина възкресява мъртви, които иска. Които той иска. Защото имаме случай, мен поне 4-5 пъти души са ме викали да ходиме да възкресяваме мъртви. На времето не знам дали знаете от историята на 50-ти Исус са ставали такива, са се излагали, спирали са като Исус погребения, викали са, крещали са, викали са едно от човека не възкръсва. Един ден дойдоха две момичета дома у нас, брат Петре, един брат младеж беше наркоман. Бог го освободи от наркотиците, но лекарите са му казали, докато си жив, ще трябва да пиеш тия лекарства. Черният ти дроб е много увреден. Медицината не може да ти помогне. Трябва да пиеш тия лекарства. Но тези две сестри, те са и сестри по плът, рождени сестри, му казват, щом си повярвал в Бога, щом си новороден, хвърли тия лекарства, защото Господ е силен да те изцери и да ти възстанови черния дроб и да ти нов черен дроб. Но след няколко дни младежа умира. Те идват дома и плачат. Брат Петър, ние ще уредиме да ни пуснат да отидеме в моргата,
на Пирогов да се молиме за възкресението на нашия брат. Вика, вие може да уредите, но аз не съм Исус, аз не съм Бог. Исус казва, че Отец възкресява и Сина възкресява, аз не съм Сина. Ако си истински християнин, ще стане възкресението. Викам, аз няма да отида, защото нямам такова откровение. Ако имах откровение за това момче, ще и да отида. На вас кой ви каза да учите това момче да пърли лекарство? Ама ние християните не трябва да вземем лекарство. Къде пише? Евангелист Лука е лекар. Апостол Павел казва, Лука, лекар. Е лекар. Има на няколко места в Библията. Бог даде лечебни свойства на тревите и благоразумен човек няма да ги отхвърли, а ще се замисли. И така, те отидаха младежите от Вачо Киро, разрешили от Пирогов, викаха и нищо не се получи. Много хора си мислят, че като повярват в Бога, те вече са все едно са Исус. Все едно са Исус, защото Исус казва чудесата, които аз върша и вие ще вършите. Ама то не става така. Нали, ние сме говорили тук по този въпрос. Те не става така. Нали, когато един човек се новороди, той става Божия чад. Но едно новородено дете, какво представлява? Един новороден човек може да е на 100 години, то е едно духовно бебе. То е едно духовно бебе, току-що се е новородило. И затова ме питат, нали, някои младежи, веско другите, дали новороденият човек, след като се новороди, може да свидетелства? Може. Аз мисля, че може. Може да греша, може брат Димитър да ме поправи. Как свидетелства новороденото? Щом излезе от утробата на майка си, то почва да пищи. Почва да реве. И иска да яде. И персонала на лекара, на болницата и майката се радва, че се е родил нов човек. Ако не пропищи, детето е мъртво. Затова новороденият трябва да извика. Слава на Господ! Жив е Господ! Той е усетил, че Господ е жив новороденият и може да свидетелства. Но не може новороденият, новороденото бебе, да седне зад волана на колата или на самолета и да управлява автомобил или самолет. Тия неща стават само че в мултипликационните филми. Там децата се качват, управляват самолети. Не може. Какво трябва да стане? Трябва да се научи. Трябва да се научи на основните правила на вярата. Трябва да чете това Слово Божие. И това е грешка на много младежи. Повярвал, простен му е и той тръгва. И особено е голяма грешка на сестрите. Новородени почват да проповядат и стават бъркоти. Ето тия две момичета. И след няколко месеца майка им доде дома и се кара с мен и ти си виновен, моите деца се съблазниха, те напуснаха църквата. Защо не си отишъл да се моли за възкресението? Защото не имам такова откровение, не имам такова водене от Святия Дух. Ако ти беше отишъл, момчето може би щеше да възкръсне, може би щеше, но може би и да не възкръсне. Сега вие знаете на брат. Тук дойдоха на внука му, на един наш брат. Внука му е катастрофирал и съпругата му от удара е починала и те дойдоха тук целия род да ме канат, да отидаме да се молиме за нейното възкресение. И аз питам мъжа й. Отвориха ли черепа? Да. Извадиха ли мозъка? Да.
защото обикновено при такива случаи взимат тази, как се казва, тази жлеза в мозъка, от която правят лекарства. И ви искате да отида да се моли, моля за една жена, която няма мозък. Мозъка е извън. Ама Бог може, ама Той може всичко. Той може да направи нов човек. Е там, не бърка малко кал, всички елементи на пръста и прави нов човек. Той, ама Петър Велев не може да направи нов човек. Петър Велев може да се моли. Вие знаете, с Димчо ходихме. Извикаха ни по телефона, елате тука. Този, как се казва, един брат, там, касиерката, секретарката му, да се молиме за едно момче, което се е качило там с едно момиче на един такъв локомотив да се снимат. И една дъга ги ударила и ме викат, се моли, детето беше починало. Ама ако се помолите, Господ може да... Добре, ще се помолиме. Помолихме се, Господи, смили се на това момче. И аз виждам, а видели, че то мина през една река и си замина. Момчето беше облечено в бели дрехи и с едно... една такава, едно якане отгоре и си замина. Нема да стане, когато ние кажем. Но Исус може да го направи. И затова се връщам назад. Хората, и не само хората, четах в един учебник, еврейски такъв, учебник за еврейските деца. И там пише, имало един младеж, който се явил в Израел и решил да изопачи Мойсеевия закон. И казва, Мойсей е казал така, но това не е така, а аз ви казвам, че е инак. Това е записано в този учебник. Този младеж се казва Исус Христос. Той е Бога на християните. Такъв ли Исус? И евреите знаят, че той е един младеж, немощен мъченик. Святия Дух е личност. Но на много места Святия Дух се приема като влияние, като дарби. Даже знаете сигурно Православната църква на Петдесетница свещеника се моли за Святия Дух, да дойде Святия Дух и са му донесли такива орехови шумки, лончета и той взима тия шумки, пърля върху народа и казва приемете Святия Дух. И народа се бори, взима по една шумка, нали тя прилича така на огън и казва. И си взима Святия Дух и си го носи дома. Аз не казвам, че тия листа не са осветени, защото писанието казва всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. Там се чете Божието Слово за 50. Молят се свещеници. Тия шумки са осветени, но не са Святия Дух. Това е унижаване на Святия Дух. Това не са, не е Святия Дух, шумки от орех. Същото е и с други неща. Същото е и с огъня, който невещественият огън, който се появява там невеществен огън на Възкресение Христово и оттам взимат от този огън, запалват се едни свещи и ги слагат буркани и ги пръскат по целия свят и тук на летището чакат да си запалят от Святия Дух. Огъна не е Святия Дух, той е материя. Огъна е материя, той е... изгаря свеща, ако няма въздух, тя няма да гори. Верно е. Това е истината. Нали, показват ги по телевизията, когато запалват тия 33 свещи,
символ на 33-те години на Исус. И свещениците казват така с огъна, той не ги пари, не пламва брадите им, но само след една минута ще пламне. Същия огън гореше в капината, но капината не изгаряше. Нали? Какво е това? Това са действия на Святия Божий Дух. Но това не е Святия Дух, това са Негови действия. А Святия Дух е Бог. Третото лице на Божеството. Но този стотник, той е езичник, знаеше кой е Исус. За съжаление, много българи не знаят кой е Исус. Много българи не знаят кой е Бог Отец, Дядо Господ. Много християни не знаят кой е Святия Дух. Не знаят. А той е третото лице на Божеството. И така всички славеха Бога и викаха: Велик пророк се издигна между нас и Бог посети своя народ. И това мнение се разнесе по цяла Юдея и цялата околност. Разбира се, че ще се разнесе, когато бъде възкресен. Но повярваха ли фарисеите, повярваха ли старейшините? Те беха там. Повярваха ли? Не повярвам. Възкресението на Лазар, повярваха ли? Не повярваха. Не само, че не повярваха, но търсеха начин да го убият. И казваха, това е магьосник. Чрез началника на Велзевула изгонва бесове. И по-натам ние тук научаваме, че Иван, който е в стъмницата, праща двама ученици да попитат Исус, този ли, когато трябваше да дойде или друг да чакаме. И отиват при Исус и го питат. Но в това време, когато го питат, стават чудеса около него. Глухи прочуват, слепи проглеждат, хроми прохождат, прокажени се очистват, мъртви възкръсват и на бедници се благовества. И блажен е оня, който не се съблазни поради мене. И тук има два вида тълкователи. Едните казват, че Исус се е съблазнил в Исус и се е усъмнил, че това е Месият. И обясняват, че страданията в затвора са ограбили вярата му. И он се е съблазнил. Обаче по-надолу четем, че Исус казва: какво излезнахте да видите в пустинята? Тръстика ли разлюлявана от ветър? Какво значи тръстика разлюлявана от ветър? Това значи човек, който се съмнява, който се колебае, който се заблуждава, който се съмнява. Какво излезнахте да видите? Пророк ли? И повече от пророк. Повече от пророк. Защото между жените не се е издигнал по-голям пророк от Йоан Кръстител. Той е над всички пророци, това са думи на Исус. Той е над Мойсей, той е над Исаия, той е над Еремия, той е над Езекиил, той е над пророците. Йоан Кръстител. И той Йоан Кръстител се е усъмнил, че това е Исус. Между другото, Йоан Кръстител и Исус са братовчеди, роднини. Нали знаете? Дева Мария отиде при Елисавета, нейна сродница, когато тя беше бременна на 6-тия месец. Елисавета беше бременна. И когато поздрави Дева Мария, какво стана в утробата на Елисавета? Иоанн заигра в отробата и тя каза: откъде ми е да дойде майката на моя Господ?
И както там воните, пастирите гърмат, че Дева Мария не е майка на Господ. Не е ли майка? А коя е майка? Ами тя само е майка на тялото му, а не на духа му. Ама тук пише, откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Откъде ми е? Майка ли е? Ами майка е на Господ Исус. Какво се случи? Как така заигра в отровата? Защото още преди да се роди, Йоан Кръстител беше кръстен със Святия Дух. И уния, които говорят сега, децата не разбират, те не могат да бъдат кръстени, те не могат да бъдат водени от Святия Дух. И какво разбираш Йоан в отровата на майка си? Защо се разигра? Защото го посети и го изпълни Святия Дух. Аз съм свидетел на две деца, които беха на 6 години, и едното и другото. Едното беше Катя, Конгрешанската църква, дъщерята на клисарите, Димитър и Мария. Ние се молихме с брат Димитър за една сестра, която беше в болницата и предстоеше операция. Георги Папасов донесе една дреха, да се молиме на тая дреха. И когато ние се молихме, нали, и аз си спомням, че се молим Господи, хвани ръцете на лекарите, операцията да бъде сполучлива, защото плода на Вонка в дух беше умрял и нямаше нито пулс, нито нищо. И те я подготвиха за операция и бързаха ние да се помолим. И това 6 годишно момиченце дойде на пътеката, не знам брат Димитър, дойде си спомня и казва. Много добре случай си спомня. Чичо беше, мога ли да кажа нещо? Може като. Виждам едно момиченце, ритка, и на един крак, айде, из вратата излезна рука. Ритка! Отидаха, занесоха дрехата, молихме се, брат Димитър я помаза и сега тая госпожа вика, нямате право да помазвате, само православните имат право да помазват. Помаза дрехата, занесе Георги Папазов, служиха я върху тялото на Бонка, идват с апаратура, с такова да я карат да я оперират и тя казват, няма да се оперирам, професор. Ма ти ще умреш, ти си медицинско лице, ще получиш отравяне на кръвта и умираш. Няма да умра, доктор. Ма как няма да умреш? Ти ли знаеш? Аз знам. Знаеш ли защо знам, докторе? Защото детето мърда вътре в отровата. Живо е. Бонка роди, знаете ли какво? Момиченце. Какво знае това 6 годишно? Какво разбира това 6 годишно? Кой каза на катето, че Бонка ще роди момиченце? Святия Божий Дух. И надейте, говори, децата нищо не разбират. Те не знаят, те не разбират. В Димитроград се молиме за един брат. Един 2 метра. Въздърсен брат седнал на стола и ние му викаме, и аз, и брат Иван, там и другите братя. Брате, само повярвай, бе! Повярвай, Господ, че ти цари, бе! Абе, повярвай, бе, човек! Той плаче, оле-ле. И по едно време едно детенце носи един стол, влачи го по пътеката, служи го до него, качи се на стола и казва на ухото на болния. Дядо, докато тия хора се молиха, един ангел дойде и ми каза, Антончо, кажи на дядото й, че не само, че няма да й бъде изцерен, но и ще погине, защото извършил смъртни грехове и не се е покаял. И този човек, като ревна там, оле, Господи, голем грешница, моля ти се, смири царът ми. Ще го изцери ли, ако извършил смъртни грехове? Апостол Иоанн казва, че няма да стане. Ако някой види брат си, че се грешава да се моли, Бог ще го изцери. Но ако не върши смъртни грехове, ако извършил смъртни грехове, не казвам да се молите, защото е излишно. Няма да стане.
той извършил грехове за смърт. И сега хората казват, има само един грех за смърт и това е Святия Дух. Това не е верно. Кула против Святия Дух. Това е непростим грех. Но смъртни грехове са всички, в които Библията казва, този човек заслужава смърт. И сега една сестра попитала техния свещеник. Отче, прелюбодейството смъртен грех ли? А той казал, едно време беше смъртен грех, но вече не е. Вече не е. А какво казва писанието? Такъв да бъде убит с камъни. Е, в Новия Завет не ги убиваме с камъни, обаче човек е извършил смъртен грех. И той се чуди, защо съм болен. И когато каже, вие чухте тая жена, нали чухте тук? Изневих на мъжа си, и Бог и цари, и фърлих патер. Изневих. Какво трябва да направи в Новия Завет? Да изповяда греха си. Да изповяда греха си. И да не се прави на светец. И така Йоан Кръстител, едни казват, че се е съблазнил и се е усъмнил. А Исус казва, че нема по-голем пророк от него. И как може най-големия пророк на планетата да се усъмни? И другите богослови твърдат нещо по-различно, което аз го приемам. Не, че Йоан Кръстител се е съблазнил. Йоан Кръстител е знаел, че си отива. Той е имал ученици. И тия ученици е трябвало да отидат при Исус. И голяма част от Йоановите ученици станали Христови ученици. А те как ще отидат? Просто, нали, Йоан Кръстител е използвал този начин или метод, дипломатически ход, за да повярват, за да видят, да отидат там и да видят с очите си. И им е казал, върнете се, да ми кажете какво става. И те се връщат и казват, глухи прочуват, слепи проглеждат, прокажени се очистват, мъртви възкресяват. Мъртви възкресяват. И затова Исус защити авторитета на Йоан Кръстител и аз приемам втората версия, че той ги е пратил, за да могат да станат Христови ученици. А не се усъмнил той ли или не е той. Той го познава още от дете. Още от... Той е 6 месеца по-голям от Исус. И знае всичко, какво е било. И Бог му казва, той над когото видиш гълъба да слиза като... Той е Святия Дух да слиза като гълъб. Той е Месията. И се оказва, че неговия братовчет е Месията. И сега, понеже говорихме за символите, много църкви рисуват гълъба като символ на Святия Дух. Святия Дух гълъб ли? Ама да, ама той слезнава вид на гълъб над Исус Христос. Святия Дух е Бог. Гълъбите не са богове. Да не се заблуждавам. Святия Дух е Бог. Какво представлява Бог? Дух и истина. Дух, който изпълва цялата Вселена. И това, което може Бог Отец, може го и Святия Дух. Това, което може. Исус, може го и Святия Дух. Това, което върши и може Святия Дух, може и го прави Исус и Отец. Защото какво стана, когато сътвориха? Там пише така, да сътворим. Не казва да сътвора. Бог не казва да сътвора, а да сътворим. И срещата с Авраам също дойдоха трима. Дойдоха трима. И затова това са три, както казват православните,
три личности или на гръцки ипостаси. То е ипостас, една личност от троицата. Една личност, три ипостаси. И ние трябва да знаем и да не се хвалиме, ли има такива педесатници, аз имам Святия Дух. Аз имам Святия Дух. Все едно Святия Дух на тебе ти е слуга. Нали? Той ти е слуга и ти имаш Святия Дух. Ти имаш помазанието на Святия Дух. И не казва... Дали какво беха? Приехте ли го? Като какъв го приехте? Апостол Павел казва в Ефес. Приехте ли Святия Дух като повярвате? И хората казват, а да, ние го приехме и той сега е в мен и аз имам Святия Дух. Приехте ли го като Бог? Като Бог. А влиянието на Святия Дух може да бъде по различен начин. Святия Дух ръководи. Святия Дух, аз вярвам, че тая песен сутринта, дето ми се запя, дето я пяхме първата, е от Святия Дух. Нали? Защото ми се запя, нали, тия неща да помним, за какво да помним. Какво беше там накрая, завършваше. Две ръце, които ти проводи. Нали? Които ти и аз проводахме тия две ръце на Исус. И какво трябва да правим сега? Ами да се каеме, да се молиме, да викаме, да му вярваме, че Той взема нашите грехове. Ами благодариме, че това слово е дошло до нас. Не ви го натрапвам това разбиране за Йоан Кръстител. Разсъждавайте вие, молете се, може Господ да ви открие. Но аз не приемам това учение, че Йоан Кръстител се е съблазнил и е пропаднала вярата му, защото отишъл в затвора и там, когато човек е в затвора, тогава вярата му се разколебава и брат Димитър е бил в затвора и ти като беше в затвора, вярата ти разколебали се? Не. Не. Нема да се разколебава. Некои ще се разколебаят, нали? Един пастир го попитаха на вратата. Бехме чули за него, че той се молил, когато правя на пастирския процес и се е усъмнил. И е казал, Господи, има ли те, нема ли те? Ами този човек не е бил утвърден във вярата. Вие мислите ли, има ли го, нема ли? Така ли се молите? Господи, има ли те, нема ли те? Нали? Трябва да знаем, има ли го, нема ли? Също той, чувам, че евреите се молили по същия начин сега. Ти ли си той, който дойде или друг да чакаме? И някой казва, друг ще чакаме. Тук, извинайте, се отклонявам малко, аз не съм чел. Енчо Тодоров отново пише в Братска любов, че антихрист ще бъде турчин. Антихрист ще бъде мюсулманин. Аз не съм го чел, сестра ми. Ама ти не си го прочел. Ма не може да бъде мюсулманин, не може да бъде християнин, не може да бъде юдей, не може да бъде вярващ. Запомнете го това. Второ. Солунци. Втора глава. Той няма да признае никакво божество и никаква светиня. Мюсулманите признават ли божество? Признават. Християните признават ли божество? Може вика да е папата. Няма да бъде папата. Папата вярва в Исус, благославя и говори за Бога. Не може да бъде. Не може. Той трябва да бъде анти против Христос. Анти и да не приеме никакво божество и никакъв Бог, а ще седне в Божия храм и ще каже, че Той е Бог. Затова не ги вярвайте тия професори, които сега цяла България от Америка се обажда, Ани казва, научихте ли, че антихристът ще бъде мюсулманин? Ама няма да бъде мюсулманин, бе, кой ви каза?
Кой ви каза, че бъде мюсулман? Че бъде от тия ислямска държава и сега ще завладее, нали, първо Азия, после да завладее Европа, нищо няма да завладее. Ето, ислямска държава почти я смъчках. Макар, че не е за подценяване тази ислямска държава. Но и те тия от ислямска държава са фанатици, мюсулманите, вярват в Аллах. А той няма да вярва ни в Аллах, ни в Бог, ни в нищо. Няма да вярва. Той ще вярва в кого? В Сатана. Той ще вярва на своя господар Сатана, защото ще бъде син на дявола. Той ще бъде сина на дявола. И има много такива, които вярват на Сатана. Особено, знаете, много от тия рок звездите, те го приемат за свой Господ. И той ги казва им, че ще ги издигне в висините и даже на кой, не знам, на Елвис Пресли, на други. И ме казал, че те ще се прославят повече от Исус Христос. И се прославиха, стигнаха на 3-40 години катастрофи, един от наркотици и си заминаха. А къде се намират се? И младеща им се кланя като на богове. Ама богове ли са? Не са. Аз съм свидетел, когато викаха по стадионите, крещеха по стадионите. Гунди е Бог. Котков е Бог. Стадионите крещеха. Гунди е Бог. И аз имах откровение. Господ ще събори идолите на България. И изведнъж Гунди и Котков катастрофираха и загинах. И боговете си отидах. Един ден минавахме на площад. И та неделя с брат Данчо. Там имаше един паметник на другаря Ленин. Помните ли? И брат Данчо каза: а Петре, Господ ще го събори. Той идол ще се махне. Няма го сега. Ама там има друг идол. Света София. Това ли е Света София? Та магиосницата. Света София с маска на мъртвет, с кокомявка. Вие знаете, че българското повере вярват хората, че като се появи на къща кокомявка, някой ще умре. Така вярват хората. И в другата ръка златни монети, в тези езически религии, когато душата минава през реката на смъртта, трябва да плати златни пари там на тоя, как се казва? Да. Който да я прекара през реката тая душа. Какво е това? Езичество. Какво е това? Идол. Идол, който е мерзост пред лицето на Бога. Ще дойде време и Господ ще го събори и него. Сигурен съм, както събори Лени, ще събори и него. Но ние да не сме там, между идолите. И да не ходиме да им се кланяме. Защото много хора, които се наричаха християни, ходиха на откриването им там. Там ли е место на християни? Да ходим там на откриването на този идол. Добре, сега ще се молиме. Това, което аз, нали, не вярвам, че Исус се е почудил. Защото Исус е Бог. Но Той се е възхитил от вярата на този човек. Зарадвал се от вярата на този човек. А същата дума, която е за чудя се, е и възхищавам се. А едно е да се възхищаваш, друго е да се чудиш. Обаче, преводачите взимат първата дума и ги лепат думите така. Нали? Същото е там, докле. Докле роди. А също това е един съюз, нали, който а, но, обаче, докле. И те вземали докле, преводача. А то е но, то е обаче. Той не я познаваше, но тя роди. Той не я познаваше, а тя роди. Той не я познаваше, обаче тя роди.
Това е съдържанието. И сега, допуснали са това докле, а то не е за време, това не е за време, или докато, нали, аз съм ви дал този пример, нали, един се мислеше за много мъдър, докато в действителност беше глупак. Докато, то не е за време. Обаче това е причина маса хора да попадат под проклятие. Сега чета решенията на Вселенските събори. Не си спомням кое е решение, но там е записано. Ако някой проповядва, че Яков, Симон и Юда, и кой беше още един? Яков, Симон, Юда... Йосиф. Ги е родила майката на Исус да бъде анатема. Това е записано в един Вселенски събор. И маса пастири го проповядват без да знаят, че са анатеми. И двамата пастири от Русе нападат ги, нощно време ги мъчи нещо, гази ги и ние им казваме, от това ми е проблема. Не, не, ние сме изследвали, ние сме завършили богословие, ние знаем, че това ги е родила Дева Мария. Родила ги е друг път. Попадате под проклятие, изговорено е. Вселенски събор, там се са събрали епископите на целия свят и са го решили това и са казали, който проповядва, че Яков, Йосиф, Симон и Юда ги е родила Дева Мария да бъде анатема. Анатема, че ви обясни брат Димитър, какво означава. Прокълнат, отлъчен от тялото Христово и обречен на унищожение. Това значи анатема. И затова не ги разпространявайте тия работи. Може да ги чуете по църквите. Не ги разпространявайте, защото това е духа на Антихриста. Да бъде унижена майката на Исус. Сестра Лиляна благодари на Бога за изцерението от шиповете на врата и рамената, слава на Бога. Тази Лиляна ли? Или и друг? Дето седеш тук. Бог да е благослови. Господи Исусе, смили се над явор. Върни го от смърт към живот и цели сърцето му, сестра от църквата. Милост за явор. Брати и сестри, моля ви да се помолиме за Николай. Ще влиза в болница отново за гастрийните промени. Брати и сестри, моля ви да се помолиме за Николай. Отново ще влиза в болница за гастрита и Господ да даде насока на лечението и милост, покаяние и царение сестра Цветанка. Амин. Димитър Ярче, молитва за работа и за здраве. Амин. Брати и сестри в Господа, молим ви да се помолиме на Господ за изцеление от главоболието и шум в ушите. Благодаря ти, Господи и сестра в Господа. Шума в ушите, да види сестрата кръвното. Нормално ли? Понякога, когато е ниско или високо, се получава шум в ушите. Но може и да не е от това. Благодаря на Господ, че ни показа милост. Съпругът ми Красимир сега спи и болките са много по-малко. След операция, помолете се за скорошното възстановяване и за нас и думат ми. Благодаря на Господ Исус Христос, сестра Емилия. Красимир спи спокойно. Брат Танко се обадил. Тупница, ние се молихме за една стара веселка, която беше в безсъзнание, в кома. Той се обади, че веселка се е събудила от комата. Не говори още, но я пита, чуваш ли ни? Да. Разбираш ли ни? Да.
или нещо друго, не. Отговаря само с да и не. Немощна е, но Господ да я възстанови. Кажи се. По-силно. Идваме за молитва от Алц Хайлер. Това е съпругът ми, който от 3 години... Ами може ли да минете напред, за да се молиме за него? Е, сега ще се молиме, като прочетеме тия. Панчо, направи ми 100, има там още едно. Е, тук е сложено. Е, тук седнете. Да седне той тук отпред, сега ще се молим. И ще обясните какъв е проблем. Брати и сестри, да се помолим и за моето голямо семейство, сестра в Господа. Брати и сестри, да се помолим за сестра Верка от Божурище. Бог да я освободил и от дух на немощ и да изцели. Корема има силни болки и повръща сестра Здравка. Добре. Добре, ще се молим. Други нужди. Е ли някой да прослави Бога? Или брат? Може ли да кажа какво видях миналата събота вечерта, брат Петър Велев? Какво? Какво видях? Кажи, кажи. Значи, отново унасям се в сън, да. и виждам пълен мрак. Обаче виждам една като бяла нишка, която очертава един голям кръг. И докато още гледам този кръг, виждам, че се появяват още 6 малки кръга. И аз си казвам, Господи, какво означават тези кръгове? И докато още си го мисля, нали, виждам, че малките кръгове наобикалят големия кръг и се сливат с него. И фигурата, която се получава, е едно цвете. Все едно вижда цвете вътре с прашеца, където му е 6 листа отстрани. Грамадно цвете. Да, грамадно беше, да. И виждам, че от цветето почва като бели нишки, така под формата на спирала да се издигат нагоре. А това всичко става в тъмнина. И тази спирала, която се образува, изглежда като фуния на торнадо. И колко повече се изкачва нагоре, все по-тесна и по-тесна става, нали? И аз казвам, ще изчезне, нали, вече сигурно. И виждам, че в този момент пробива нещо. И в цялата тази фуния влиза една огромна светлина надолу и осветява цветето където. И виждам, че цветето има зеленина и се намира на земята долу. Има зеленина в него и има твърда почва в него. А когато поглеждам нагоре, виждам, че това, което проби, бяха облаци. Голями тъмни облаци. И светлината осия само фигурката на цветето, нито повече, нито по-малко. Некой може ли да каже нещо за тълкованието на този сън? Аз научих, че в Америка българите са се, християните българи са мобилизирали и се молят за спасение и съживление в България. Те са разпространили по целия свят всички българи да се молят за България. И е възможно Господ да иска България да се моли за съживление и спасение. А не тия от Америка и от Китай, и от не знам къде си. Но може би това кръка да е България и ако ние се молиме и тия малки групи в Америка, в Финландия, Сингапур, еди къде си, те ще се слеят заедно. Или пък означава, че Исус казва, имам и други кошари и ще съберу овцете от всички тия кошари и ще станат едно стадо с един пастир. И той един пастир е Исус. И той пастир е Исус, защото казва, еди кой си, той е великият евангелизатор.
И това е метод на дявола да не отклони от Исус. Исус е некъде назад, а ние гледаме на пастира, на това велик евангелизатор, а Исус е зад гърба ни. А Той, който ще обедини и Той ще спаси църквата си. Благодариме на Бога, Господ да ти дава и да на нас пък мъдрост да разбираме за какво става дума. А ние ще се молиме за това. Господ да ни дава мъдрост, кажи се. Помниш ли тук, когато се моляха цялата църква за една моя сестричка от Атина, нали, тя каза, че аз се свободя как си Виолина, тя е от Варна. Тя каза, една кола ме блъсне, ми щупи таза и двата крака. И съм в болницата, в Торитови, никога какво. Да. Викам, аз ще се моля тази дете и ще кажа на брат Пиятър Велев да се моли за теб. И сега Виолина върви. Слава на Бога. Слава на Бога. Ами добре, едни за други се молете и се търсете, едни други. Бойка, кажи. Да. Това е сестрата от Русе дойде. От Русе? Да, ето е там. Стани да те види. И иска за болната да се молиме и да помажеш. Тя ще го носи. Добре, добре. Добре, добре. А той е болния, къде ще го измаля? А ти си в хотела, ама той е болник. Не, той е жена, ай. Не е мъж. А, жена ли? А как се казваше? Цветанка. Цветанка, да, Цветанка. Рак на белия дроб. Какво прави цветето? Не зная смисъла на това. Цветето е благоухание. Цветето е нещо красиво. Понякога брат Димитър ме пита, като сме били на времето, брат Петре, усещаш ли благоуханието на Авона? Усещаш ли? Усещам. Откъде това благоухание? От Святия Дух. От Святия Дух. Може би присъства ангел. Или Святия Дух присъства, Господ присъства и то е благоухание. Но трябва да ви кажа, че аз съм усещал, нали, страшна смрад, когато застана пред някой болен, смрад. А това означава, че този човек е окултист или магиосник. На времето моята Леля е сънувала сън, че Света Богородица идва в Долно Камарци и тя отива при нея, покланяй се в сана и казва: аз съм на Петър Мечкаров, дъщеря. Тя се усмихнала и казала: знам. Но след това дошли 4-5 жени и тя им казала така: махайте се, смърдите, буренарки. Вижте тия буренарки. Тия буренарки с билки и с бурени правят зло. Затова билките може да се употребяват за здраве, но може и да се употребяват и има отровни билки. Сега по телевизията казаха, че огромно количество спанак е унищожен, защото в спанака са намерили татул, а татул е отровен. Значи знаете, там има един роман Татул, която свекървата ли отрови снахата. Има отровни билки, зависи кой с какво се занимава. И благоуханието е за тия, които вярват в Исус, които се каят. Като се каяме, имат благоухание. Обаче, ако се занимаваме, ако кълнем, ако се занимаваме с магиосничество, магиосниците да знаят, че вонят, смърдят. Имаше една жена, която искаше да говори с мене и аз си казах: утре ще дойда у вас, но през нощта тя почина. И през нощта сънувах, че я съдят. И съдята я пита: какво знаеш от Божието Слово? Пета глава от Матея на Исус и почва: блажени тия, блажени. Достатъчно. А какво зло си сторил? Разпространих една лъжа за една жена, че изневерява на мъжа си.
Ти знаеш ли, че тази жена изнамерява на мъжа си? Знаех, че не изнамерява. А защо? Направи това нарочно. И следата каза, изхвърлете я. И като изхвърлиха, аз отивам след нея, виждам един бял град, но с голяма стена. И на стената една врата. И на вратата стои една жена, бели дрехи. И тя тръгна към, обаче той каза, така каза, махай се. И тя се запъти надолу. Нека внимаваме какво дали идва благохани. Но това видение според мен е да се молим особено за спасяването на България. Идват някакви бедствия, може би, не е само на мен ми се даде, че падат сгради, падат, рушат се, наводнения с плачища, но ще дойдат и други неща. Молете се за България. Молете се за България. Не дейте да спите, не може. Ти я знаеш. Ани и Сашо от Америка. Се е обадила в Америка групи, българите се молят за България. Господи, спаси България. Господи, упази страната. Господи, дай съжаление в България. Как ще стане съжаление? Молитва. Молитва. Съживление в мен, съживление в дома, съживление в рода, съживление в църквата, съживление. Няма що да се правиме на много добри. Истината е, казвам ви, истината е, че в вселенските събори са забранили музикалните инструменти, защото в първите векове вътре църквите се превърнали в бардаци. Започнали да се свират таки, може би това, аз ви прочетах, че ми се каза, чух сутринта, пета глава от Исаия, а там пише пета глава от Исаия. А на техните трапези има вино, цикър, китари, гусли, на техните, на кои, и затова ще ги изтребя. Не може да се кълчат пред лицето на Бога. Ето, чета, обаждат се брат. По време на хвалението гледам земята, как милите сестрички се кълчат, така са си опънали панталонките, така че да са съблазнителни, а други, и гледам на бачо Киро там, какво правите отвън? Чакаме да мине хвалението. И тогава ще влезе. Чакаме да мине хвалението и тогава влизам. Какво е това? Къде? Отиваме. Света влиза вътре в църква. И ще стане, няма да се различава. Кое е църква, кое е храм, кое е... Добре, друг някой да предложи или пък да има. Нека се молиме за брат Юлий, за баща му, за дядо му, за всичкия целия му дом и за християните в понеже го казвам това. Нали, аз се рова сега в чета там решенията на Вселенски събори. Който иска да си кръщава децата, който иска да не ги кръщава. Но Вселенските събори е записано, е изговорено. Събрали са от целия свят епископите и там е записано. Който проповядва да не се кръщава деца, да бъде анатема. Знаете ли кой е анатема? Отлъчен от Христос и обречен на унищожение. Който проповядва, ти може да не си кръщаваш дете, но не го проповядвай. Не го проповядвай. И също, вчера, нали, като чета, стигнах и до това. Който кръщава само в името на Отец, само в името на Исус, само в името на Святия Дух да бъде анатема. Защото той, който кръщава в името на Отец, унижава Исус и Святия Дух. Той, който кръщава само в името на Исус, унижава Отец и Святия Дух. Разбирате? А има ли такива и София? Има.
Има и, за съжаление, мой приятел. Кръщават. Сега вика, вече едно време е било в името на Отца, Сина и Свят, сега само в името на Исус. Only Jesus, дойде от Америка. Какво казва Господ на апостолите? Идете и ги кръщавайте в името на Отца и Сина и Светия Дух. И какво е това? Ерес. Една от ерес. И нема нищо ново. Трети век са кръщавали само в името на Исус, или само в името на Святия Дух, или само в името на Отец. Това са ереси, еретици. И сега пак се раждат същите и почват. Only Jesus. Нема Only Jesus. Има в името на Отец, Син и Святия Дух. Внимавайте. Така, добре, да се молиме, ще се молиме за този човек, ще се молиме за Цветанка. Ще се молиме. И Димитър, моя син, големият кашля. Моя син, големият кашля много. Много кашля? Да, Димитър се казва. Димитър? Да. И за Димитър, който много кашля. Много кашля и крачки. Цветанка, ето е Цветанка. Библията върху нея. Да се изправи. Ще следнем след това. Да. Падането, а само тези немалко упражнения. Благодаря ви на вас и на всички брати и сестри, които са се молили за оздравяването на такъви. Елио Синаи е с висока температура. С много висока температура е сина на Елия. Теодор. Теодор. И за него относно. Добре. Господи Исусе Христе, Сине Божий, стои в Твоето присъствие. Ние сме убедени и сме сигурни, че Твоите думи са верни, където двама и трима са събрани в Твоето име. Ти си между нас. Слава да бъде на името Ти. Ти си тук с Духа Си. Отче, святи и праведни, молиме Те в името на Исус да погледнеш от престола на благодата, от небето. В името на Исус те молим да погледнеш върху нас и върху всички тия, които ще ги представим пред Тебе, през кръвта на Исус, през жертвата на Божият агнец. И да ни помилваш, Господи. Помилвай ни, Отче Святи, и правени, изпълнени с силата на Святия Божий Дух. Ела, Душе Святи, в сърцата ни, ела в живота ни. Ела в домовете ни, ела в църквите ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за тия бележки, които прочетахме. Приеми ги, Господи, като писмени молби пред Божия престол и отговори на всяка нужда според нуждите, които са записани тук на това място. Молиме Те за Теодор, това момченце, Господи, помилвай го. Това момче беше изпросено. Лекарите говореха 0% забременяване. И след 8 години се появи това благословено от Бога дете, но сега дявола иска да го съсипе. И затова те молиме да го защитиш, Душе Святи, в името на Исус, да го изцелиш от високата температура. Алилуя. Тази огница да изчезне в името на Исус, тоя демонна огница, в името на Исус да напусне Теодор. И изцели майка му, баща му, баба му, бабите му, Господи, помилвай ги. Сега те молиме, издигаме тази дреха на Цветанка. Господи, освети тази дреха, ние сме свидетели на изцелени хора. Молили сме се на дрехи, на Йордан, на Бонка, на други. И те са били изцелявани. И затова ние те молиме сега за Цветанка, каквото ти са грешила с думи, мисли, дела, волно и неволно. Покри всичко с Твоята кръв. Молиме Те, ако има наследствена обремененост от родители и прародители, молиме Те, Господи, покри всичко с Твоята кръв. Ако има дяволски атаки от магиосници и заклинатели, разруши делата им, защото е писано за Теб, че Син Божий ще разрушава делата на дявола.
Затова те молиме да разрушиш делата на дявола в живота на Светанка. Молиме те, Господи, тоя демон на рака да го свържиш и да го извържиш от тялото й. Смили се за Цветанка и помилвай я, Господи. Алилуя. Молиме те това, което е невъзможно за човеците, за Тебе е възможно. Алилуя. Господи, помогни и на нея да изповяда греховете си по мирния договор и Ти си обещал, че оне, който искрено се покае, ще бъде изцелен от всяка болест и от рака. И затова те молиме, изцери тази жена, както изцери други болни от рак, и те са живи и здрави до днес. И прослави се в живота на Цветанка, смили се за нея. Молиме те, докусни синовете и да се обърнат, да повярват. Изцерението на майки им да стане причина да се свестят, да се опомнат и да бъдат спасени. Душите им, Господи, смили се за този човек, който стои тук, седи на първия ред. Ние не знаем проблемите, но Ти ги знаеш. Затова те молиме да го докоснеш. Душе святи, ела сега, докосни го. Мини от темето на главата му до пръстите на краката му и цари всяка болест и всяка немощ. В името на Исус разпръснете се врагове на Господ Исус Христос от живота на този човек. Идете там, където Бог ви определил място. Не се връщайте, не увреждайте други души. Молиме те за брат Гергин, Господи, развържи го, освободи го и цари костите и ставите му. Изцери гръбнака му, възстанови го съвършено. Молиме те, Господи, за брат Кирил и неговия дом, за синовете и дъщеря и жена му. Помилвай ги, развържи ги, освободи ги. Милост за Цветанка, милост за Николай, който влиза в болница, и цери и премахни коремните облаци, коремните болки. Молиме те за Димитър, който е в много тежко състояние, постоянно кашля, развържи го, освободи го, този демон на грип, да бъде изцелен. Слава да бъде на името Ти. Милост за сестра Мария, освободи я съвършено и цария. Милост, Господи, за Петя, привлечи я към себе си, прибави я към спасяващите се. Господи, помилвай и целият дом, брат Георги, Теменушка, Ралица и Павел, благослови и помилвай ги. Милост за Татяна и за Стоян и за Даниел, смили се и на Твоя дом. Господи, помилвай брат Панталей, Теменушка и Христо, пази ги от всякакво зло. Милост за Йордан и за дъщерите му и за съпругата му. Подари спасение и царение. Молиме те за брат Юли. Молиме те, Боже, помогни му да си намери вярващи приятели, братя и сестри, с които да общува и да се утвърждава във вярата. Амин. Милост за брат Явор и за дъщерите му и съпругата му. Да, Господи. Помогни, Господи, развържи ги от напастите. Молиме те, Господи, за сестра Лиляна, помилвай, благослови, очисти. Молиме те за сестра Здрабка, благослови нея и дома ти, освободи от шума в пушите и цели гръбнака й. Молиме те за брат Иван и сестра Мария, укрепи здравето им. Тервел защити, опази и спаси. Господи, помилвай Любомила и целият дом. Брати, Димитър, Борис, помилвай ги, благослови ги. Моля те за сестра Ваня и дъщерите, за зетевете, за целия дом и род. Помилвай ги, благослови ги, молиме те. Господи, за брат Ясен и неговия дом. Молиме те за брат Веско и неговия дом, за Димитър. За работа, за Бойка, за работа и за изцеление, за Богина, за дома й, за Александър и Александра и Богина.
Милост за Николай, милост за Теменушка, милост за дъщерите им Емилия, Господи и Кристина, милост за сестра Розалия, доведи Васил до спасително покаяние, освободи го от алкохола, милост за сестра Милка и за изцерия, Господи, от това херпис, изцери тялото й и спаси Димитър, изцери го и помилвай го. Сина Давидов, молиме те за Твоите люди, които са на това място всички до един, Панчо, Христо и други. Благодарим Ти, Господи. Молиме те за Емилия, за Лора. Молиме те, Господи, да помилва всеки един от нас. Бъди с нас, ръководи ни. Сега те молиме за това детенце Елеонора. Пази го, помагай му. Молиме ти за баба му. Дай съвършено изцерение от това падане, да се очисти напълно. Господи, смили се за Твоя народ. Милост за Боремира и майка й. Милост за децата й. Мир и радост да има и в техния дом. Милост, Господи, за всички Твои люди. Милост, Господи, слава Тебе, милост за Георги, милост за всички Твои люди, милост за ония, които ги няма между нас, за нашите роднини, за нашите родове, помилвай ги ония, които са болни, Господи, смили се над роднините. Помилвай ни, молим Ти за моята сестра Ана, изцери я съвършено и нея, макар че на 90 години. Укрепи здравето и силите й. Молим Ти за тия брати и сестри от Стара Загора. Благослови ги, помилвай ги, венетка развържи от дух на шизофрения. Сине Давидо, смили се на братята Станко и Валя от Дупница. Смири се, Господи, на Мартин и за Стоянка от Несебър. Изцери я и освободи от насилието на лукавия. Освободи от атаките на дявола. Господи, смили се над всички нас и помилвай ни. Смили се и над мене, Господи. Ето даваш сънища, видения, откровения, заплахи, че скоро ще си замина. Какво да кажа? Господи, живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господно благословено. Няма да умра, но ще живея и ще прославям името Господне. Слава да бъде името. Алилуя! Благодаря Ти, Господи. Молиме Те, бъди с нас сега. Желаеме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата по веки веков. Амин. Вярва в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един
всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплъти от Дух Святи и Дева Мария и стан човек. И верасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Свети Господа живот спрящи, който от Отца изхожда, комуто да се поклоняме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете, чакам за спасение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, смили се за сестра Виолета и за Ани. Благослови ги, помилвай ги, разреши проблемите им за другата Виолета и нейния дом и съпруга. Молиме те за сестра Цетка, Господи. За Васил, не знаеме какво стана, щека да го оперират. Ние те молиме да го оперираш и да мине без операция. Молиме те за Антоанет, Господи, опази го. Да не се хване на въдицата на тия хора и да бъде заплетен и пленен и да погуби душата. Молиме те ти да му говориш на сън в нощно видение. Ти, Господи, знаеш как да го предпазиш. Опази го, спаси го, помилвай го, слава да бъде на името. Молиме ти за тия дрехи, освети ги, Господи. Алилуя. Освети тия предмети. Амин. И когато бъдат поставени върху телата, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове в името на Исус. В името на Исус. Напускайте телата им, напускайте душите им, напускайте духовете им, напускайте домовете им, нечистивци, болестни, зли духове, дух на смърт. Напуснете телата им, напуснете телото на Цветанка в името на Исус. Амин. Казвайте, ако има видение. Емилия. Като се моли за този човек, който днеска... Тук, ела. За този човек, който днеска за пръв път е дошъл, мисля. Значи за него видях една много дълга трапеза с бяла свико наоколо, бяла дълга. И насядали на столовете наоколо някакви черни такива. Като сигурно на човек насядали. И като това, като се молихме после, фигурите се махнаха. И стана дали всичко там, като бялата скрипка стана. Започва и за този човек. Обаче после пък за брат Йордан, когато се молихме, нещо подобно беше, обаче фигурите си останаха. Други има ли за това? За Теодор пак виждам някаква глава, някаква като крава, като дик, като елен черво, така сложен като трофей на стената. Дух е върху това дете. Пълно покаяние Господ иска. Не може компромиси. При Бога няма компромиси. Кайте се за наследствени грехове. Тук е Юрий. Кайте се, вика, днес си говорихме, че много хора мислят, че като казваме, почитам баща ви, майка ви, роднините ви, но се отричам от греховете им, те ще ни се обидат или те ще се наскърбат. Няма да се наскърбат. Ако вие, майките и бащите, знаете, че децата ви, вие вършите някакви грехове, напивате, взимате наркотици и децата ви казват,
Обичам майка ми и баща ми, но се отричам от техния порок. Отричам се от наркотици. Ще им се сърдите. Няма да им се сърдите. Не се бойте. Обаче ние сме свързани и казваме, нашия баща беше много добър, дядо ми беше много добър, баба ми беше много добра, а пък аз знам, че голяма част от бабите, които не са били новородени, 90% са ходени по гледачки и връчки. Тук е имало някаква слатинска гледачка в София. От пашки е било от жени. Мъжете не ходят ние врачки, а жените да им каже врачката това и това. И затова трябва да кажем, отричаме се от идолите на бабите и дедите ни, отричаме се от делата им, отричаме се от греховете. Каза и Бог. За човека от първи ред, не знам за какво става. Да? Да. Един стол, половина пия, стоеш така нормално, човек няма на стола и за да се обърна на опъча. Какво беше първото на... Има нещо. По някакъв начин давате, храните нечестиви духове. Как може да храним нечестиви духове? Ами храниме ги като четеме атеистична и безбожна богохулна литература. И дяволите пристигат на тая храна и се нареждат това вкъщи. И нас не обвиняват и викат, вие сте мракобесници, защото казвате, ето къде е и да отидеме, Дан Браун, и сега, за да го защитат Дан Браун, нали Патриков каза, представете, вие искате да го кажете, че Исус Христос се е стерилизиран, че Той не се е докоснал до жена ми, не се е докоснал, бе, Той е Бог, бе, как ще го сравняваш ти, ще си сравняваш с Него. Това ви стои в домовете ви, богохолна литература, очистете домовете ви. И с тази богохолна литература храниме дяволи. И те стоят. За другото е, че обърнатият стол означава, вие съпругата ли? Да. Означава, че той е дезертирал от това, че мъжът в семейството е свещеник. Не жената е свещеник. Мъжа. И нещата са се обърнали. Честно, сестро, кой командва във вашия дом? Ти или той? Ами, той сега нищо не разбира. Той не може да командва. Той не има нищо, той себе си не може да владее. Той има 95% увредено. Ама как е било преди да стане на това дете? Ами преди беше си той управител на къщата. Аз съм била под него, да. Вие се покорявах. Ами... По едно време това показва видение, че е било така, а след това нещата са се обърнали. Ами сега, да. Това нагоре означава, че вече жената е командир. Така, това означава това видение, не ви познавам, не знам. Нали? Така че трябва да го уважаваш пак, че е на това дерете, да го обичаш, да се грижиш, да знаеш, че той е пред Бога, нали? Дали му се караш, защото той е немощен, ти каза, че е загубил доста. Това не може да пази равновесие ли? Какво е? Коя боли? Алцхаймер. Загубена памет. Абе, взима ли... Какво беше това? За отводняване, какво беше? Фурантрил. Взима ли фурантрил? Защото порантрила предизвика точно това. Не. И много народ взимат от това и кълтат по 2-3 хапчета и после айде почва да им се по-натам, брат. За някой Димитър, който каша. Да си там. Мерна се едно мост ли го нарича, мост, че е дървено през нещо като малка река. Мост. За момент го виждам това.
Ами нека да минава през това молче и настива. Настива, ходи некъде, където има някои хора, сега една сестра се молим за нея, от два месеца и кашля. И вчера е ходила на лекарка, той специално по, нали, на гърбо болни, той и тя е казала, ходиш ли навънка, да се мина всеки ден, нали, трябва да съм чистван. Искаш ли да оздравеш? Чистван. Няколко дни няма да излизаш от къща. Ще взимаш ти лекарства и ще стоиш на топ. Ние излезаме, забързаме се, запотиме се, надишаме се тако и ами те лекарите нищо не разбират. Сами трябва полният човек да вземе мерки да се запази. Добре, хора там. Така че Димитър да внимава. Това, тая кашлица, много хората се играят. И после като получи хроничен бронхит, цял живот се гърми. Защото не се пазва. Като настине, вземи мерки. Затопли се. Има основно правило за лечението на, как се каже, това германец там. Луй Куне. Когато тялото е горещо, не го подгрявайте. То е достатъчно горещо. А го изтудете. Това правят германци. Когато има температура, го увият в един студен чешар, да падне температура. А ние напалиме печката, запалиме го, затрупаме го с юргани и с такова, да не биде истина. И обратно, когато е студено на човека, тогава го затоплете. Краката в топла вода, ръцете в топла вода, за да се махне тая кашлица и тая настинка да изчезне. Елементарни неща. Но защо не го прави? Директно ви казвам, мързини! Мързини! Искаме да вземем едно хапче от аптеката, да го глътнем и то да се оправи нещата. Не става. Не става. Трябва да ви сложи краката в топла вода, загрей се, да се запотиш и истинката изчезне. Но заедно с това, молитва. Молитва. Пазете се от греха. Пазете се от грипа. За мен грипа е демон. Грипа е демон, който заразява цели област. Верно. Има бацили, има такива микроби. Ама в беса, нали там има беса, има микроби. Нали? Обаче има и бес, който вилнее без микроби. Така че дявола е имитатор. Възможно е, сега се говори от Сурдин, където викат хората, а бе троват ни с тия грипове, пуснат един грип, тия от фармацевтичните индустрии, народа гълта, гълта и те стават милиардери, ние гълтаме разни капчета и ми направете това, което ви казвам. Загрявайте се, когато сте настинали, изстудявайте се, когато сте горещи и имате температура, и по-лесно ще се оправите, без да си давате парите за по 20 лева за капче. Добре, но преди всичко молитва. За ставащ на молитва, моли се половина един час и Господ ще те докосне. Нали знаете, аз кашлях тук, едва къркък и брат Димитър е там. Искаш ли да се помоля за тебе? Вика, искам. Помоли се, помазваме и кашлята си че. Господ ги върши тия работа. Ясен часовник, нали? Сещаш, това са два конуса обърнати. Имате... Такова нещо виждам за брат Явор и дома му. И вече, мисля, че не видях точно... Време дава Господ за дъщерите. Дава им време да направят усилия. И те трябва да направят усилия, за да ги освободим. И... Благодаря пълно на Бога и след това на теб ти благодаря, че ми отговори един въпрос, който четех тази глава. Ти прочетай, викам чак сега, Исус е Господ, какво ще се чуди? И ти отговори, слава Богу. Еми да, Исус как ще се чуди? Той знае всичко. Обаче превода е така. Тая дума чуди се я има. Обаче и тия и други думи има. И това преводачите трябва да изберат от пет думи една. И често избират най-неподходящите.
избира тази подходяща и оттам зависи какъв трябва да е преводача, какъв трябва да бъде. Вярва, християни, това не е някакви момичета от Варна превеждат Библия. Те не са наясно тия деца, завършени английска филология и я превеждат от английски. И понеже там в английски има един куп грешки, и тук и те ще прибавят грешки, но това не е работа за деца. Това не е работа да се превежда. Има един професор Дилгеров, има една статия, в която казва, в българските преводи, и на протестантските, и на православни, има много грешки. Затова трябва да се съберат българи, които знаят отлично гръцки език, и българи, и евреи, родени в България, които знаят отлично български език, и да направят един ревизиран превод, който да бъде такъв, какъвто трябва да бъде. Ето, ние сме, намираме толкова грешки, едно след друго, и се проповядва и цели ереси тръгват от една дума. Казвай, брат. За съживление в България виждам един градинар, който полива цветец с лейка. Ами добре, трябва да поливаме с молитвите за нас жива вода. За бележките виждам главата на бял гълъб. За този болен човек, който тук стана въпрос. Чакай, сега малко. За този лук. Не стана дома. Имахме спорове, това беше в Шестопе. За бележките. Кога дявола има власт над нас и има сила над нас, когато грешим. Аз ви разказах това пример, повтарям. Аз съм мъжът, че върва по шосето и при разклона на гара Саранци стои един грамаден лъв. И като ме виде, ме подгони. И аз бягам, като стигнаш в село Саранци, той легна там и се едно ми се усмихва. Едно ми се усмихва. И аз се чудя какъв е този лъв. И знаете ли какъв е този лъв? Когато и чувам, спазвайте правилата за движение. И тогава се ситих. Там, където е разклона, винаги нарушавам, там е 60 км, аз карам 120. Винаги там го нарушавах. Защото е надолу малко и пусна и той лети, колата лети. Обаче ме хванаха в един път, ме глобиха в точно там, по друг повод, не че карах. Защото ми присветнаха другите шофьори и аз веднага намалих на 60. Минах оттам, обаче съм забравил фаровете и катържията вика, наше, що ти спирам? Не знам, караш без фарове, 20 лева гол. И платих си 20 лева. В Саранци ме спреха един път, с колко влезна в селото, с 70, с колко трябва да влезли, с 50. Абе, човек, бе, ти да не си първа младост, бе, къде бързаш, бе? И от тогава в Саранци минавам с 40-50, 40-50. И понеже минавам 40-50, лъва лежи там и ми се усмихва. А там, където нарушавам, ме депне, за да ме удари. Разберете го това. Спазвайте правилата за движение. Там, където нарушаваме, има опасност да ни удари врага. Така и с тия дрехи. Нали, и с тия бележки. Ние викаме тук, Господи, благословени и спасили. Исти, живееме в грях. И той какво да направи? Как да ни спаси? Не мога да присъствам това, нали, ангел ли беше, Господ ли беше, Святия Дух ли беше, когато ми каза, не мога да присъствам там, където има грях. Греха воли. И някой човек върши грях, живее в грях, и слага тук бележката, и слага дрехата, и ние се борим и чакаме и се. Не може, Святия Дух не може да отиде
там при този човек, който е затинал в гас. Той трябва да изповяда греха си. Грешен съм, милост Господ. И тогава има резултат. Тогава има резултат. Давай. Този човек тук, за който се молихме, пак тези псалми, 22, 1, 121 и други, които намери за добре. Господ е пастир мой. Трябва той. Вярва ли? Вярва ли? Ами, как да ви кажа, в първата година, като започна Алцхаймер, така започна да го водя в молитви. Дойде смирение в него. И изповяда Исус Христос. Но сега не зная дали е сърдечно или е устно на изповядване. Но има по-голям смирен характер сега, за разлика от преди. А преди да дойде заболяването, той не можеше да каже даже Исус. Докато и днес викаме, отиваме да си вземем изцелението Исуса и той спокойно изповядва. Да. Нали? Но не разбира какво прави, какво върши. А, добре, да се молим и пак. Защото той псалом иска той да приеме Господ за свой пастир, за свой Господ, за свой спасител, за свой целител, за Бога. Всичко е възможно. Аз съм свидетел на Страдравка, която беше парализирана и лекарката, докторката ми каза, че има мъртви мозъчни клетки, която медицината не може да регенерира. Обаче тя стана и се оправи, тогава тая лекарка ме пита как стана, как оживеха мозъчните клетки. Викам, не знам. Викам, вие вярвате ли Бога? Вярвам. Имате ли Библия? Имам. Чели ли сте за мъртвия Лазар? Качала се. Медицината може ли да възкреси от 4 дни мъртвите клетки на Лаза? Там всички клетки беха мъртви, защото сестра му каза, Господи, той вече смърди. Еми не може медицината. Еми така и с тая жена. Медицината не може, но Господ може. Докато после той Владо Николов ми казва, такива като Здравка, медицината ги лекува. Е, викам, как ги лекува, като са парализирани на легло и не могат да мърват. Медицината ги лекува. Давай натам. За Николай. Да разчита най-вече на Бога. Ами. Като отива там в болницата, като отива на лекар, да се моли тайно в сърцето си. Господи, да бъде Твоята воля. Господи, изцели ме. Господи, помилвай. За Петя. Виждам мажоретка. Знаеш ли какво значи мажоретка, нали? Еми нещо света я вълнува. Нали тия мажоретки, нали знаете какво правят. Придружават спортните отбори и правят развлекателни програми. Същото като тия събитията, дето има вино, ракия и такива неща. Да, нещо вино, ракия, подобно. Същото е и музика. И... защото те са и много разголени също. Така, за Елеонора. Значи виждам породисто, средно голямо куче с хубава козина, шарено. Има бяло петно някъде около врата, иначе е кафяло куче. Но е породисто, не е улично. Знаете, в Библията кучето е символ на пророк. Апостол, тези пророците казват, не знам кой беше, брат Димитър може да ви подскаже. Моите пророци са без зъби кучета и не знаят да лаят. Пророците пазят стадото, те трябва да гонят вълците. А ако пророците хвалят вълка, грижа ли ги е за стадото? Ако хвалят вълците. Тук
така за стоянка от несебър, която се беше хвърлила от третия етаж, коленопреклонна молитва. Това е спасението. Молитва. Ние ще помагаме от тук. Ние ще молиме, но тя самата трябва да застане в молитва за мъжа си, за дома си, за да има успех. За тебе, когато се моли, значи виждам танк, който гръмне. Ти нали казваш, че като гръмне оръдие, значи ще има вест. Ще има някаква вест. Да. Ще има вест за мен. За мене са се молили в Стара Загора беше и ме видяли, че седа на една маса и разговарям там с едни хора и съм казал, ами време е да ме освободите от това тяло и искам да си замина. Аз това не го искам. Нали? И за това, може би, брат Петре, скоро ще си премираш. Да. Може би. Ама аз казвам, няма да умра, но ще живея и ще разказвам делата Господа. Защото от 20 години ми пророкуват, че утре ще си замина, утре ще и отида, па не отивам. Ма то ще стане един ден, но тогава, когато Господ каже, не когато аз. И той, който от тия, които ми говорили на масата, казали, не се притеснави, ще стане много лесно, вика. Както си спиш, ще си събудиш и си в небето. Ще стане много лесно. И аз сега, като кажа, е, добре тогава и дяволите, така ли? Е, ще те оправя на брата. Нали, казвал съм и той пример. Един генерал ме пита, защо моя командир, Зарка Печет, там политическия, дойде при мен и каза, тая нощ ще ме убият. Другаро генерал, моля да присъщаш на погребението ми, да утешиш съпругата, децата. А вика, махайте тук, води, какво ще убият? Не, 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 искам да ми обещаеш. Каза да се отърва от него и каза, добре, да, ако те те убият, аз ще отида да утешавам жената и децата ти, но ако мен ме убият, ти па ще отидеш на моето погребение, съгласен ли си? Сега, айде отивай. И каза следващия миг, аз вика съм партизанин, комунист, не вярвам никакъв бог, обаче дойде един глас и каза, тая нощ ти ще бъдеш убит. Обаче аз станах и казал, не, няма да стане. През нощта ни нападнаха, вика и германците, не го губиха, аз оцелих. Разбирате ли какво става? Не, няма да стане. Работата на лукавия, на врачки, на гледачки, да ти кажа, нали, ето, Банга е казала на цар Борис, че на 28 август ще умре. И цар Борис умира точно на 28. Той чака 28 и да и дяволът го прибира. Не вярвайте на такива дати, на такива сега си отидеш, утре си отидеш. Няма да си отида. Ще отида, когато Господ казва, а не когато казва човек. Ще си отидеш сит на дни. Ще си отида, както Господ е казал. Да. А, то беше преди години и казва, айде още не си жив, айде още не си жив. И... още ли те държи Господ? И държи ме, ето държи. Да. При молитвата Отче наш, виждам едно голямо сърце, което свети в червен. И Отче наш. Да. Продължавайте с... молете се с тия молитви, защото аз слушах на времето. Едни пастири, брат Петър, ние не трябва вече да се молим с Отче наш. Вика, защо? И защото ние вече си имаме Святия Дух и няма нужда да се молиме на Отче наш. Ние си имаме вика Святия Дух и, абе, вас ли викам да ви слушаме или Исус да слуша? Исус казва, а когато се молите, казвай. Какво правиме, когато се молим? За всичко. Малко думи, неколко, но в това нещо
Има сила в тази вяра. Защо ви казвам за символа на вяра? Много хора са опитали, на които са им правили маги, които са ги атакували окултисти, антихристи. Като се молят с символа на вярата, всичко се разпръсва. Всичко се разпръсва. За какво значи това символ? Изповядваш вярата си в Бог Отец, в Бог Син, в Святия Дух и лукавия трябва да бега. И за символа на вярата имам заря. За символа на вярата е заря. Значи, какво е това? Ами, радост. Да. На небето има радост, която се молим за символа на вярата. Ама не, те православните се молят. Те католиците се молят. Ма да се моли, който иска бе. Това символ е даден. Хората са събрали, святите хора, епископите. Събрали са го да знаем в какво вярваме. И вижте каква война се води. За една дума. Искат да махнат. Един осъщен. Искат да махнат. Изхожда Святия Дух от Отца. Ама не може да се махне, защото Исус казва. И ще ви изпрата Святия Дух, който изхожда от Отца. В Йоанна е писано, какво има повече да се мъдро, който изхожда от Отца. Приемаш го и го изповядаш. И последно, понеже споменах Явор и слушах неговото видение, ми се даде един локомотив черен парен. За което? За Явор и за семейството. Локомотив? Има голема сила, там нещо много бавно заграва. Бавно, пух, пух, пух. А като засили, после ще се оправдаш. Трябва огън, трябва вода и огън. Огъна на Святия Дух и живата вода. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно, се събираме, получаваме се от Божието Слово. Продължим нашите размишления. Откровение, 17 глава, първите 7 стига. И дойде един от 7-те ангела, които държаха 7-те чаши, да поговори с мен, казвайки, дойди, ще ти покажа съдбата на голямата блудница, която седи на много води, с която блудстваха земните царе и земните жители се упоиха от нейното на нейното блудстване. И тъй, той ме заведе с духа в една пустиня. Ето видях жена, седяща на червен звяр, покрита с богохулни имена, която имаше 7 глави и 10 рога. Жената бе облечена в багреница и червено и украсена с злато, скъпоценни камъни и с бисери и държеше в ръката си златна чаша, пълна с мърсоти и с нечистоти от нейното блудстване. И на челото имаше написано това име – Тайна, Велики Вавилон, майка на блудниците и на гносотиите на земята. И видях, че жената се беше опила от кръвта на светиите и от кръвта на Исусовите мъченици.
И като я видях, зачудих се твърде много. Но ангелът ми рече, защо се зачуди? Аз ти кажа тайната на жената и на звяра, който я носи, който има 7 глави и 10 рога. До тук. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, за всичката благост, милост, за непрестанната твоя грижа, за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим, Отче благи, разкривани словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос. Той е възлюбен син, когато ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията, да умре заради нас на Голготския кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, но възкръсна се нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. Ни ти благодарим за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. И ти се молим, Отче благи, изпълвани с духът си, да нашия живот да бъде едно свидетелство за всичко онова, което ти си направил за нашето избавление и спасене чрез Господ Исус Христос. Молим ти се в Неговото име, благослови всеки един от нас според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. И сме дошли да дадем хвала на твоето име, Господ Исусе. И ти се молим да ни изпълниш духът си, да ни ръководиш и онова, което вършим в нашия живот, за да бъде изява на твоята благост, на твоята милост, на твоята чудна благодат. Използвани за прослава на твоето име. Благослови нуждите на гърдите си, защото ти си благоотробен към тези, които показват своята благост, своята верност към твоята истина и към твоята благодат. Благодарим ти за всичко. Благослови всеки един. Благослови домовете ни. Благослови болните, слабите и немощните. Молим ти се за тези, които са искрени, да ги помни в нашите молитви, Отче благи. Ние ги оставяме всички пред твоя благодатен престол. И ти се молим, действай с твоята благост за прослава на твоето име. Всичко това молим заради неговото име. Това молим заради Господ Исус Христос, твой възлюбен син. Молим заради неговата благодат. Молим заради твоята милост, защото ти си любовен и ни приемаш като твои синове и дъщери. Благодарим те за всичко. Слава на името ти. Амин. Апостол Йоан се намира още в присъствието на тези 7 ангела, които държат тези 7 чаши, които изливат наказанието от тази поредица на Божието наказание върху невярващите. Един от тези ангели, които държат тези 7 чаши, повиква апостол Йоан и ела, казва, ще ти покаже нещо. И какво му показва той? Показва му една жена, седяща на червен звяр. И апостол Йоан казва, се зачудих. И ангел го пита, защо се зачуди? За какво се чуди апостол Йоан? Той вижда жена. По смисъл на Божието Слово, това е църква. Жената е църквата. Ама нещо не отговаря на виждането. Той вижда, че жена, обаче тя не е така, както той очаква, че църквата ще бъде наистина
като църква, а тук вижда, че жена, която беше на Багреница, има богатство и язди, какво? Червения звяр. Звярът, който се бори против свети. Значи църква заедно с звярът. И той се защита, какво е това, какво иска да ми каже Бог. И тогава ангелът му каза, не се чудо, аз ще ти обясня нещата, да разбереш какво е. И какво вижда той? Жената облечена в багреница. Вас. Обаче е с червено. Символ на кръв. Значи властта пролива кръвта на свит. И ти казва, опила се от какво? От кръвта на светиите. И как църквата бори, гори светиите? Може ли такова нещо? Но той му обяснява още. Има надпис. Какъв е надписа? Тайна Велики Вавилон. Какво символизира Вавилон? Какво стана там? Какво направи Бог? Смеси езиците. Вавилон е символ на смесица. Тая жена носи тайна Велики Вавилон. Значи нещо смесено. Църквата смесена. И затова ангелът му обяснява какво е това. Защо става смесица? И защо се взима Вавилон? Вавилон стана изявление на тази смесица. Искам да прочете книгата на пророк Даниил. Той е в Вавилон. Той вижда там Божите видения, откровения, които Бог му дава. Какво става? Какво прави Вавилон? Над 7 пъти царете на Вавилон издават декрет всички да почитат Йехова, еврейският Бог, да почитат Бога на Сетрах, Мисах и Авденаго. Това е заповед от императора и всеки, който не го прави, ще бъде разрушен неговия дом. И ето се следи декрет. Какво прави на Бога? Този Бог, който бива уведомяван чрез Даниил, че той е, който въздига царе, той поставя царе, той владее всичко в този свят. Това го признават императорите. И след това издава заповед, па декрет, всички да се поклонят на истокана. Да почитат този истокан, който той е направил. И заповедта е същ, а който не се почита, ще бъде хвърлен, изгорен. И след това, като излизат тримата момци и Седрах, Месах и Авденаго от пеща, пак издава заповед, че всички да почитат Бога на Седрах, Месах и Авденаго. Ето ви смесницата. И нещо ще ви кажа нещо, което ние сме следили тук. При започване на Балканската война и след това Втората световна война, всички църкви какво правиха? Услужиха богослужение. За какво? Бог да даде, да благослови оръжието на българския народ, Бог да благослови оръжието на сръбския народ, Бог да благослови оръжието на гръцки народ. Това за все православници. И се молят Бог да благослови оръжието, за да бъдете победители. Какво става? Бог казва да не убиваме, ние се молим Бог да благослови оръжието, да убиваме, които са противници на нас. Ами те същите
същите християни, същите от православната църква. Ето ви смесица. Затова, когато църквата издава нещо, което е като нейно учение, а не онова, което Бог казва, затова пазете се. Ама това вика учение на нашата църква. Не може да има учение на църква. Не може да има учение на човек. Има учение, което Бог управи. Какво учи Бог в Своето Слово? Какво казва Бог в Словото? Не какво казва моята църква, не какво казва вашата църква. Аз съм слушал изрази. Викам, а това учение на нашата църква. Няма учение на твоята църква. Има учение на Господ Исус Христос. Аз не съм религиозен. Вика, ти си религиозен. Не съм. Аз съм вярващ. Тук се чуете, че Бог... Петър някой път казва, че ме съдали, че съм бил ревностен, религиозен. Съм бил разпространяван религиозен. Аз не съм религиозен. Аз съм вярващ в Господ Исус Христос. Нищо друго. Аз съм вярващ в Господ Исус. Не в нещо друго. Вярвам какво казва Исус. Исус е Божий Син. Умрял за греховете, умрял за твоите грехове. Това е вярата в Исус. Това не е религия. Това е вяра в Господ Исус Христос. И не вярвам какво учи еди кой си. Какво учи Христос. Това е вяра в Христос. Аз съм вярващ. Християнин ми. Защото вярвам в Христос. Какво? Божий Син умря за моите грехове и за вашите грехове. Възкръсъл за моето оправдание и за вашето оправдание. Това е вярата в Христос. Нищо друго. Другото е смесица. Щом приемаш, ама така учи вашата църква, значи смесваш нещата. Вече не си вярваш в Христос, а вярваш какво учи църквата. Преди години баща ми беше жив още. Това, значи, това е белка 42. 48 и 42 година беше поканил дома един пастир от църквата от седмия ден. Те са разделени по една две. Едни са реформирани като реформа, здравна реформа. Това беше Цветков се казваше. Цветанов се събираха последната сприка на, към семинарата там улица Цветница, Цветна градина, мисля и там. Номера това беше събира. Обаче ги покани ги баща ми от дома. Обядвахме. Това е разговор. И накрая какво аз. Това е вика учение на нашата църква. А учението на нашата църква беше това, че папата е антихрист. И понеже се през 54-та година се срещахме, бяхме заедно, аз бях на църквата. Беше пастор Асен Симеонов, това двамата. И се срещаме на спирката на Света неделя. Чакаме Флори Номадор. И там се срещна с този пастор. И му казах, викам, кой ми затвори църквата? Папата ли? Защото бяха ги изгонили да събират. Значи викам, този който владее този свят, чрез този правителство ви сътвори църквата и ви изгони. Вика, инквизицията правила много работа. Това е отделен въпрос. Ти казваш, че този човек е един какъв
ти го квалифицираш, но той не те гони, а друг те гони. Което е червеният звяр. И църква, която се съединява с него, прави именно това, нарича се блудница. И тя опойва народът. Какво беше в нас? След промяната, това беше, брат ми беше първият председател на Обединени евангелски църкви. Сега се бира и викам, виж какво. Трябва да публикуваме едно извинение пред българския народ. Вика, какво? Аз викам, ще го изготвя. Че българския народ е подвел вярващите в България. Всички върховни управления на всичките деноминации излизаха с решение. Знаете ли какво? Че българските евангелисти, методисти, педесятни, баптисти, други съборници, от съборници, подкрепят мероприятията на народната власт. А народната власт иска да събори църквите и се борят против Христос. И християните подкрепят мероприятията на тази власт. Викам, това трябва да се извиним български на евангелистите, да се извинят на българска, че са го подвели. И аз направих едно извинение. Публикувахме го във вестник Зорница и представих, понеже той беше тогава председател. Викам всички демонстрации да се съгласят, да го подпишат. И знаете какво? Ми отказаха да го подпишат. Ето, блудница. Подкрепиш властта, която се бори против тебе. И ти изказваш, че ще изпълняваш мероприятия и ги подкрепиш на народната власт. Народната власт се върне против теб, а ти подкрепиш тази власт. Това е блудство. Това казва тук апостол. Ангелът обяснява на апостола. Златна чаша. Ми значи вяра. Ама пълна с богохулствени имена. Съдействаш на властта, която се бори против тебе. А ти го представиш, защо ме? Това е вярата. А църквата прави тия неща. Значи църквата не проповядва вярата в Господ Исус Христос. А и се съюзява с властта, която се бори. И Славото Божие казва, е това е блудство, духовно блудство. Именно това вижда апостол Йоан. И то се чете, как става? Може ли църквата да върши, да бъде съюзена с властта, която се бори против нея? Именно това става в светата. И това открива Христос. И ни читем това в 17 глава. Откровение. Няма учение на църкви. Няма учение на готов. И е милата година голяма работа стана в България. Какво беше? Честваме 500 години от реформацията. Какво чухте за Христос? За реформаторите много чухте. Нали? Всичките говорят за реформатори. Ама за реформатора, за Христос няма. И всичко нацелено към реформаторите. Измества се център на Бога. Това, което Господ не одобрява, Той го прави. Вие смествате нещата.
ние се покланяме на реформаторите, а не на Господ Исус Христос. Господ не реформира. Господ новоражда. Господ прави ново, не реформира. Сега има реформирана църква. Господ не реформира. Той унищожава старото, прави нещо ново. В 17 глава, мисля, че беше в Дела на апостолите и в една такава. Господ не прави. Всичко стана ново. Всичко стана ново. Старото премина. Всичко стана ново. Господ прави нещо ново. То не реформира старото. Старото не може да се реформира. Точно това е грешката на много християни. Поддържаме Стария Завет. Пазах десятъка, вика. Десятъка, но ние не знаем какво е десятък. Какво мислите десят? Ние си плащаме найема и мислим, че даваме за Бога. Бог казва, е тази земя е моя. Аз ви я давам. Работите тази земя, от нея ще ми давате 10%, каквото придобиете. Какво даваме на Бога? Ми изплащаме си найема. Какво казваш, че даваш на Бога? Нищо не дава. Ти си плащаш найема, а даваш от това, което е твое, което си изплатил данъка и което останало, ама съм си дал вика 10. И какво си дал? Платил си си данъка, който Господ иска да му го даваш. Даваш след като дадеш тези 10%. Те са на Бога, те не са твои. Защо ми казваш, че ги даваш? И са твои. И са данъка, който трябва да платиш. На времето в България тук има изполица. Аз нямам имот, ама искам да има някой друг имен повече. И аз се уговарям с него да ми даде тази земя, тази нива. Аз не работя, а обаче от придобивката може уговоря половината или 10% или 20%. Аз давам от това, което съм придобил, земята е негова. Аз плащам найема въз основа на реколтата, която придобивам. И това е нещо десятък. Тази земя е моя. Аз имам способности. Аз не изкарвам земя. Аз имам способности да работя. Тези способности са от Бога. Аз каквото придобивам в пари от десятък, те си вървят. Аз след това си давам другите неща. Именно това е Бог, който е наредил нещата в този свят. Църквата се издържа самостоятелно. И сега Сатана подмамва по едно начин. Църквата, държавата иска да си има църква. Някой от вас да е подава молба да бъде член на държавната църква, за да очаквате да ви плаща. И това се подмамва. Че църквата ще бъде издържана от държавата. Аз не съм давал молба да ставам държавен чиновник, да ставам член, за да чакам да ми се плаща. Църквата се издържи сама. Тя има средства. Господ ги дава. Защото той каза, среброто и златото е мое. Ни казва мене, това е мое. И тук, между другото, Христос дава една притча с неправедното богатство да се спечелим приятели в онзи свят, което ще ни се зачете.
Ами всичко онова, което ние имаме, казал, но това е мое, това е ми правило, то е Божие. Този него. А ни казваме, ама това е мое. Еми това е твое, ама ти го ти си го присвояваш и е твое, а то ти е дадено да го използваш. Именно това неправедно богатство ни е дадено, но ние трябва да го използваме според неговата воля. Затова не се подвамвайте онова, което предлага за този свят. Ние не сме партия, ние сме църква. Толкова процента вика, то държавата се дава. И това е подмам, което се хвърля. Защото Сатана знае, че човешкото същество е склонно да и получава, да има нещо, материални облаги. Сатана точно това прави в този момент в България. Държавата иска да се представи, че е толерантна към вярващите. Тя се грижи за това. Има една книга. И съветвам да си я намерите. Духовната война има на български сега. Там има един момент, когато се води битката, когато Емануил спечелва, завладява цял град душа. И там дявола почва да води преговори. Че аз вика имам приятели тук в този град душа. И от време на време да ги посещавам. Аз вика, ще наредя с мои средства да се проповядва твоя закон. И ето го държавата. С мои средства ще се проповядва твоя закон. Но Емануил не се съгласява. Не може с нечисти средства да се проповядва Божието благовестие. Проблемът е тук. Ама парите ви казва, има още Възпасян. Парите не ме решат. Те не ме решат. Но парите са происход. Откъде идват? Откъде идват парите? Кой ги дава? Те са кървави пари. Имахме един работник, заедно работа. Той ка, кървави пари. Кървави пари. Държавата има кървави пари. Защото са от много подкупи. И тия пари искат да получава църквата ми. Как ще стане? Става съучастник на тази кръв, която е пролята и която люди са подкупвали своята свобода, чрез, за да сбегнат закона, дава подкуп. Еми от тия пари искат да плащат на църквата. Това е смесата, това е, което обяснява ангелът. Защо се чудиш? Това е църква, която общува с този свят. И си представя, че това, което върши светът, е именно което върши и църквата. Еми ако поддържиш това нещо, ти попадаш по това осъждение, защото осъждението бъде много люто накрая, ще видим това. И така в този свят се води битка със светоста на вярващите. Светии на Бога ни бивате съучастници в нечестието в този свят. Не се поддавайте на влияние, което идва отвън. Не се поддавайте на това, тази подмама. Ама това вика, ще си направим много работи, ще извършим чрез тези средства. След като излезах от затвора, един проповедник беше там, вика да използваме случай да благовестваме, вика, виж какво. Святия Дух
не работи с нечестие. Ти можеш да мислиш, че вършиш Божията работа, но това си е твоето мнение. Но Святия Дух не съдейства на нечестието. Не можеш да вършиш нечестие и да смяташ, че вършиш Божията воля. Не става. Святия Дух е свят. И той иска ние да бъдем свят. Затова ни е даден. Целта на Святия Дух да ни освещава. Той ни изобличава. Той ни припомня някои неща, които ние не сме изповедали. Аз и той шо прибъдва в нас. И седнъж ви, ама аз не съм очаквал това нещо. Не си очаквал, ама той действа под ново вътре. Защо не си го изповядал? Святи Дух ни казва, това не трябва да правиш, а това помниш ли? Това е работата на нас, да ни припомни неща, които не сме изповедали и като ни ги припомни, да го изповядаме веднага. Той ни води в пътя на светоста. Господ е свят. Иска ние да бъдем святи, да пазим себе си от грехът, да пазим себе си от тези съблазни, които подхвърлят този свят, а които лъжеливата църква, блудница, узаконява, че това е вярата. Чашата е златна, но вътре няма вяра. Бог да ни пази, да ни дава мъдрост, че Святи си Дух. И сега, Господи Исусе, и ти благодарим за тези истини, които ти не разкриваш чрез своето слово. Ти се молим, изплавани с Духа си, ръководени, наставлявани, давани мъдрост и пази от всички поползновения на Сатана, да спасим себе си чисти в този свят. И ти се молим, чрез Духа си, ръководени, наставлявани, да растем благодата истина. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, ръководството и действието на Святия Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни, Амин. С децата ни, Амин. С църквата си на това място, с Христовата църква по целия свят и в нашата страна, сега и през вековете на векове. Амин. Амин.